командирът на Сръбския областен щаб за извънредни ситуации Горан Ешич призова за незабавно евакуиране на населението в Сремска Митровица. Заради подаването на укрепленията по река Сава в Хърватия, реката преля и ако не бъдат поставени насипи в областта на Босоц Кузмин, всичко, което е построено в Сремска Митровица, ще бъде срутено, заявил Ешич. На 25 000 души са евакуирани в Сърбия, 7 800 души само на територията на Обреновац. От МВР са съобщили, че засега няма засегнати тецове в района. Особено трудна е ситуацията в Крупня, Сремска Рача и Ямен. До сега са потвърдени 17 жертви, от които 12 в Обреновац. Рязкото повишаване на нивото на река Сава в Сърбия може да наруши работата на най-голямата водна електростанция в страната. Съществуват сериозни опасения, че в Сава ще нахлуе приливна вълна от Босна и Херцеговина и Хърватия. В Босна и Херцеговина много домове са погребани под свлачища, обширни територии се намират под вода. Спасители от 17 страни участват в акцията по спасяване на засегнати от наводненията в Сърбия. В момента има екипи от Русия, България, Словения, Германия, Австрия, Унгария, Чехия, Македония и Черна гора. Русия е изпратила и огромна хуманитарна помощ. Хеликоптери са пристигнали от Германия, Швейцария, Беларус и Македония. Очаква се да пристигне и самолет с хуманитарна помощ от ООН. Наводненията в Босна и Херцеговина активираха над 2000 свлачища. Свидетели разказват, че редица села в Земунско-Добойския кантон са изтрити от лицето на земята. Любителска снимка в интернет показва село Шеричи край Земун, където се вижда как свлачището е срутило къщите в селото. Нивото на водите на река Висла при полския град Сандомиеш е критично висока и е достигнала точката, при която трябва да бъде обявена тревога.